пред планината Драгоица. На запад от град Ябланица се издигат склоновете на Драгоица, една от трите предпланини на Стара планина, заедно с Врачанската и Василевската планина. На север, пред планината Драгоица граничи с сравнително ниското карстово възвишение, разпростряло се от Орешене към Батулци. На изток и югоизток, с стръмни на места отвесни склонове, Драгоица се спуска към град Ябланица, в района на който чрез ниска седловина се свързва с рида Лисец. Пред планината Драгоица има почти правоъгълна форма, като от запад на изток дължината й е около 16 км, а ширината й от север на юг варира от 8 до 14 км. Най-високата й точка е връх Нишана, недалеч от който са разположени ретрансляторна станция и площадка за полети с Делта и парапланер. Стръмните източни и югоизточни склонове на предпланината Драгоица оформят живописния скален венец Зъба. В основата му минава път, по който можете да достигнете до махала Драгоица, ваканционното екоселище Звездобройна и високият 957 метра връх Нишана. Пред планината Драгоица е изключително подходяща за планински туризъм, почивки на открито, габарство, билкарство и скално катерене. Тя предоставя и немалко възможности за наблюдаване на богато биоразнообразие. Пред планината Драгоица, обрасла с вековни дъбови гори, е обявена през 1987 година за защитена местност с цел опазване на характерния й ландшафт. Чудесното й географско разположение предоставя възможността от билото й да се полюбувате на целия Централен Балкан. Гледката си заслужава!